Здравейте, уважаеми зрители на B1B. Аз съм Гергана Апостола Костова и ще коментирам днес за вас Държавното първенство по карате Киокушин Силистра 2019. Мероприятието се организира по инициатива на Българска Киокушин асоциация ИКО България с председател световния шампион Шихан Емил Костов съвместно с община Силистра и клуба домакин Киокушин Силистра с инструктор сенсей Зихни Хасан. В момента наблюдавате среща между представител на Ямбол и на Бургас. Съревновават се момичета 12-13 години. Оспорвана среща между двете състезателки не за първи път се съревновават. Хваща състезателката отдясно на вашия екран. За което и е предупредена от главния рефер. Следва продължение. В съревнованието взеха участие около 16 каратеки от клубове членове на Българска Киокушин асоциация, съответно от градовете Асеновград, Айтос, Бургас, Ямбол, Варна, София, Аксаково, Разград, Търговище и, разбира се, Силистра. Също характерно е, че ще наблюдавате и на това първенство участие на каратеки от Сръбската карате федерация. Бутане от страна на състезателката в ляво на вашия екран, за което тя беше предупредена от рефера. Добър опит за Майгери Джодан. Победа за Пресияна Младенова. Ямбол. По време на официалното откриване бе почетен с едноминутно мълчание основоположника на клуба на домакините Киокушин Силистра, господин Христо Тодоров Христов, благодарение на който се създаде традиция в града за реализиране на мероприятия от такъв ранг. Няма право състезател, който е повален да бъде атакуван.
отсъден от Джордан Алашиери, което е оспорвано от главната съдийска маса и е отменено поради липса на вик и завършващо движение, така наречения заншин, след изпълнението му. По новия правилник, след съответно възари, трябва да има ниска позиция и маркиране. Това се нарича заншин, за да бъде отсъдено съответно възари. Предупреждение към състезателя от ляво. Първо за бутане и второ заради това, че не се поклони след като бе предупреден от рефера. Самото състезание започна в 10 часа в зала Дръстър и бе официално открито от кмета на град Силистра, доктор Юлиан Найденов. Победа в момента за Виктор Станчев Айтус. Сега среща между двама сърби. Поради напущане очертанията на татамито, състезателят в дясно на вашия екран бе предупреден. Дух показва състезателът с червената каска. Поради напускане отново на татамито, второ предупреждение получи състезателят с бялата каска. Продължаваме с двубой между Александър Петров от Бургас и Станислав Бейдовски Аксаково. Темповати са състезателите. И предупреждение за състезателят от ляво поради нечиста игра, удар в слабините срещу своя опонент. Thank you.
Опит за Джодан техники. Тоест ритници към главата на противника. По време на това първенство ще имате удоволствието да наблюдавате супер файт среща между двама национални състезатели в лицето на Кирил Боев от спортен карате клуб Ичигеки Варна и Борислав Борисов, възпитаник на клуба домакин Кьокушин Силистра. Среща между Самуил Желев и Ичигеки Варна и Иван Павловски, Кьокушин Спирит Бургас. Не за първи път се срещат двамата състезатели. Беше спряна за малко срещата поради нагласа на протектор от страна на единият състезател. Опит за Докайте Малаши Йери от страна на варненският каратека. Нечиста игра от страна на варненският каратека, заради което той беше предупреден. Продължение. Първо. Както казах, и двамата състезатели познават своята игра, защото не за първи път се съревновават помежду си. Когато има равенство от страна на състезателите, съдиите наблюдават за това кой е по-настъпателен и по-разнообразен по отношение на техники, както и кой подава на удари и ритници. И победа за варненският каратека. Наблюдавате при по-тежките състезатели.
среща между бургаски представител Възари и съответно и ПОМ. Чиста победа. С техника Шитъски. Съревнование между състезател на Кьокушин Спирит Бургас и състезател от страна на домакините Кьокушин Силистра. Предупреждение за това, че бута към състезателката на Силистра и второ предупреждение за това, че няма поклон. Добро изпълнение на Джода Малашиери от страна на състезателката от Силистра, на която бе отсъдено и Вазари. Отдавна град Силистра бе домакин на първенство от такъв ранг. Българска кьокушин асоциация ИКО България благодари за това, че възобновиха тази традиция. Победа за силистринската състезателка. Продължаваме с двубой между състезател на Кьокушин Спирит Бургас и Валентин Желев, също от този клуб. Познават играта си двамата състезатели. Трябва да внимава състезателът от ляво на вашия екран, тъй като изпълни прекалено високо техниката Гедан Малашигери и бе предупреден от рефера за непозволена техника.
частично бе замахването. От страна на състезателя с червената лента, който замахна и леко нарани в областта на врата своят съотборник. Наделя с малко повече активност Валентин Желев. Предстои среща между Джан Мехмедов от Разград и Александър Михаил Начев от Силистра. Състезателят от Разград бе върнат от страна на главния трефер и предупреден официално заради това, че не поздрави навлизайки в татамито, самото татами. Това е част от правилника и етикетцията на всеки един каратека. И то не само по време на състезание. Сред официалните гости на първенството бяха господин Калоян Петков, главен експерт дирекция спорт към община Силистра, и господин Стефан Петров, изпълнителен директор на Екотой за България. Предупреждение от страна на състезателят в дясно на вашия екран заради непозволена техника, а именно удар с ръка в главата. По-активен е състезателят от Разград. Поради нечиста игра, състезателът от Разград получи гентинич, което присъди и победа за неговият опонент.